вашето дете не позволява да му измиете зъбите или пък иска да го прави само. Въпросът тук е кое е по-важното почистване за деня, което не бива да пропускаме, и това е именно вечерното. Защо? Защото вечер не говорим, не дъвчим и съответно нямаме достатъчно слюнчен поток. А слюнката много ни предпазва през деня и ако оставим зъбите вечер с плака за дълги часове, заедно с микроорганизмите в нея, повярвайте ми, се правят пиршество. Сутрин обаче, съвсем спокойно можем да оставим децата си сами да си измият зъбите, без да се притесняваме и да развиват уменията си. Дори няколко секунди на почистване ще развият от тях добър навик и самоувереност. Така или иначе, децата до 7-8 годишна възраст не могат да си изпочистват зъбите сами адекватно, затова вечер абсолютно винаги се включвайте. Разбира се и сутрин, ако ви позволят, довършвайте, но все пак вашия мълчуган иска да е много самостоятелен и всичко да прави сам. Сутрин е времето, в което може да се развихри. Чао от мен!